воскресе из мертвых, смертью смерть побрал, Иисус ты в гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть побрал, Иисус ты в гробе живот даровал. За да се достигнем да слушаме Светлото Евангелие, Господа Бога да помолим. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Тема е да слушаме с внимание и благовение Светлото Евангелие, мир на всички. И Духови Твоему. Ще се чете и Светлото Евангелие от Матей. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме, като мина събота на разсъмване първа ден на седмицата, дойде Мария Магдалина и другата Мария, да видят гроба и ето, стана голям труд, защото ангел Господен след за Тебето, пристъпил вали камък от вратата гробни и седеше върху него. Видът му беше като светкавица, дрехата му бяла като сняг и пазачни оплашени от него се разтепреха и станаха като мъртви. Ангелът се обърна към жените и им рече, не бойте се, знае, че търсите рал Святия Исуса. Няма го тука, той възкръсна, както беше казал. Дойдете, вижте място, дето е лежал Господ, идете с хората, обадете на учениците му, че той възкръсна от мъртвите и ето превара в Галилея. Там ще го видите, наказа ви, и като излезе бързо из гроба, те са страх и радост голяма за тях, да обадят на учениците му. А когато отиваха да обадят на учениците му, ето Исус ги срещна и рече, радвайте се! Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Христос воскресе! Воистина воскресе! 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 Христос